Евроком представя Каролина Гомес, Мартин Карпан, и Хайро Камарго в колумбийския сериен филм «Истинският Родриго». Участват още Кристина Кампусано, Салваторе Касандро, Маргарита Муньос, Морея Солета и други. Cuando tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza, toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay me mata y me remata, vamos para el infierno. Режисьор Хуан Пабло Посада, сценарист и продуцент Хуано Урибе. 39-ти епизод. Я виж колко е доволна Морена. Чувства се победителка. Каква си мисли тя? Привет, как сте? Добър ден! Отличен рейтинг! А другата, как се е надула, ще се пръсне. Какво ще правим? Се заклятничат нещо. Какво ще правим? О, как сте? Днес греете от щастие. Момчета, моля за малко внимание. На вас говоря. Тъй като храната ни ще бъде италианска, искате ли да се наведем всички като кулата в пица? Кулата в пиза, Мариека. Това ли е подготовката ти за кралството, където си ходила? Престани, Рамон, не бъди злобен. Понеже храната е италианска, аз ще изпея някоя оперна ария. Това е наистина културна работа, нещо сериозно. Quando mare sta lontano, quando viene la famiglia, quando Napoli diventa cartolina, unde mie si giornella... А след това ще ги облечем така, че само очите им да се виждат и няма опасност другия отбор да ни победи. Нали така? Всичко ще бъде наред. Че какво лошо има в това? Аз обичам опера. Не, ти обичаш опера ти. Не се обърквай. Много сте гадни. Толкова омраза има в сърцата ви. Така, не можем да действаме като екип. По-добре да се разберем, защото ако не измислим интересна реклама, ще ни победят в изпитанието. Някой ще предложи ли нещо? Ще подготвим пълнежи и питките. Тъй като не знаем кои ще останат тук, всички трябва да умеем да вършим работата, нали? Нали? Това е песента, за която ви говорех. Хвърли едно око. Носим ги от хотела, носим ги в дома ти и знаем, че ще ти харесат много. Ще ти харесат! Ще ти харесат! Толкова вкусни, никога не си яла. Нашите тортили супер спа ще те развеселят. Много хубава песен, Шишко. Колко се радвам, че си весел и щастлив. Браво, Шишко. С твоята песен и с нашите тортили 100 на 100 ще спечелим изпитанието. Наистина ли ще го спечелим? Да, да, бъди спокоен. Пратих Вики да купи продукти за изпитанието. Рафа търси мотоциклети с кош и две микровълнови печки са готови. Ако се наложи, да предаваме пряко. Много се стараеш, Анибал. За такова изпитание е нужно двойно старание. Да бъдем на висота. Да се надяваме, че ще продължиш така. Работи, Анибал, работи. Какво? Искаш ли нещо още? Да, искам да поговорим. Заповядай. Насаме. За Кармен не се безпокой. Тя е в течение на всичко за Джордж. За Джордж Кинтана. Предполагам, че искаш да говорим за това. Влез, влез, не се притеснявай. Безпокоите разговорът ми с Джордж Кинтана. Да се безпокоя? Любопитен съм, защото не ми позволи да говоря с него. Ясно.
Но фактът, че не те оставих да говориш с него, не означава, че аз не съм говорила с него за теб. Говорили сте за мен? Какво по-точно? Не е много, тъй като той изобщо не те познава. Няма представа кой си. Защо се смееш? Този Джордж е професионалист. Страхотен професионалист. Разбира от етика. Какво? Ще ти обясня. С него разговаряхме по служебни въпроси, което изисква известна конфиденциалност. Помоли го за дискретността, той го е взел толкова при сърце, че дори на теб не е споменал нищо по въпроса. Той притежава дарба за общуване, това се нарича дарба за международно общуване. Не ми ли вярвате? А вие какво очаквахте? Да ви каже, ще ви отмъкна оня прочут продуцент. Онзи невероятен продуцент, който работи за вас. За Бога постъпил е разумно, отрекал е, че ме познава. Знаеш ли, Морена, аз не бих погледнала на нещата от този ъгъл. Извинявай, Анибал, през цялото време мислих, че всичко е твоя измислица. Очакал съм всичко от теб, но да ме вземеш за... Но все едно няма значение на твое място и аз бих помислил същото. Наистина. Обичам да няма неясни неща. Извини ме още веднъж за недоверието. И аз обичам недоразуменията да се изглаждат. Отивам да организирам изпитанието. Сусана, явно този господин ни отказва съдействието си, нали? Човекът няма време, но каза, че ще види какво може да направи. Жалко, защото той е много добър. Бива го много. Извинете ме. Сусана, за миг реших, че си му повярвала. Как може да допуснеш подобно нещо? Умирам от желание да видя физиономията на Анибал Лопес, когато се изправи очи в очи с Джордж Кинтана. Горкият. Кога пристига Кинтана? Отивам на летището. Всеки момент ще пристигне. Горкият Анибал, представяш ли си физиономията му, когато се сблъска с Кинтана? Умирам да го видя. Кончита, за мен само кашкавал. Не съм получил заплата. Аз черпя. Поръчай си каквото искаш. Тогава ми дай една питка с месо. Не мога да се нарадвам. Сусана е повярвала на приказките за поверителност. Много е глупава. Ти си глупав. Не знаеш ли, че шефът ти е голям актьор? Дори си извини, че се усъмнила в мен. Колко удължа? Вие сте мой идол. Много умело импровизирате. Същински Робърт Де Ниро сте. Толкова лесно преметнахте Сусана. Ще те помоля за една услуга, Анибал. Трябва да изляза за малко, а ти остани в контролната зала. Разбира се. Може да се забавиш колкото искаш. Аз съм на среща. Ще подготвя предаването за до вечера. Много мило, Анибал. Но аз няма да се забавя. Скоро ще се върна. Добре. Приятен апетит. Всичко хубаво. Видя ли? Обичаме се. Обичаме се. Да видим, приятели. Добър ден. Моля ви, пригответе се. Чака ни труден ден. Така, Родриго, супер спа, насам, вие, натам, Рамон, по-живо. Напомням ви, предаването е наживо. Искам да личи, че сте съперници. В погледите ви да се чете омраза, състезателен дух. Рамон, ти ще пееш ли? Ще пея. Сезар ще представи рекламата. Тези две момичета са подготвили изненада. Елоиса, твоят отбор готов ли? Напълно. Аз ще съобщя цените, а Шишко също е подготвил невероятна изненада. Къде е Едгар? Защо го няма? След две минути сме в ефир, а той... Къде е? И таз хубава сега беше тук. Как може? Кармен, виж Едгар! Thank you.
Шишко, излез. Добре ли си? Шишко. Ела, приготвила съм ти нещо вкусно, за да се успокоиш. Хайде, рекламата започва. Започвайте без мен. Как така без теб? Защо? Защото... Не дей така, Шишко. Няма време да правим друга реклама. Не забравяй, че сме един отбор. Имаме нужда от теб. Не ни погаждай този номер. Хайде, излез. Какво му стана? За малко да закъсне. Лукас, започваме. 5, 4, 3, 2. Здравейте, аз съм Лукас Белтран. Започва третото изпитание за гостоприемство в Хотел Реал. Подготвили сме ви невероятно предаване. Двата екипа ще приготвят блюда, които ще ви предложат да купите. За това са подготвили малка изненада. Вие също можете да участвате. Убедете се и кажете кое блюдо предпочитате и един от нашите домакини ще ви го достави във вашия дом. Тъй като обещанието е като дълг и времето в ефира тече бързо, да посрещнем отбора на Гран Ресорт. Поръчайте си макарони от Гран Ресорт. Вкусни, уханни, изпълнени са по чудесни домашни рецепти, ще задоволят изтънченият ти вкус. А пък нашите сосове, сигурен съм, ще те очароват. Тайната на добрия вкус е тук, при нас. El secreto de todo el sabor lo tenemos aquí. ¡Gran Ресорт! Espera para llamar. Не чакай, се убеди. Набери 555-1010 и само срещу 10 000 ще получиш макарони Гран Ресорт. Не забравяй, че можеш да избереш кой от нас да ти ги достави. При покупката на 4 или повече порции ще получиш напълно безплатно питие. Ти решаваш кой да те освежи. Това е унизително. Вече нищо не рекламират без да намесят секса. Кой е телефонът? Записа ли го? Ти как мислиш? Не бих пропуснала шанса да си върна моята дъщеря. Хайде, сега пак започна. След тази чудесна изненада на нашите приятели от Гран Ресорт, отборът на Супер Спа няма да остане назад. Да посрещнем нашите домакини от Супер Спа. Всеки момент ще се появят. Имаме проблеми. Това е рискът на предаването на живо. Ето и състезателите на Супер Спа. И ние бяхме подготвили чудесно музикално изпълнение, но имаме един малък проблем. Не е чак толкова малък, да е само 120 кила. Какво? 180 ли? Добре, важното е, че нашите кралски тортили са наистина много, много вкусни. Така че... Престрашете се, приятели, и се обадете на телефона изписан на вашите екрани. Само Родриго може да измисли подобната потия. Кой ще им се обади след такава реклама? А кой да ви донесе поръчката? Добре, господине, Валентина. Ще затворя. Не се вълнувай, миличък, не се страхувай. Става ми не. Вдигнаха. Само да не си кажеш името. Ало, искам да направя поръчка на Супер Спа. Да, какво обичате? Много тортили с пълнеж. Кой да ви ги донесе? Родриго Леал. Очаквайте още реклами и то на живо. Аз съм Лукас Белтран и бях с вас в това трето изпитание за гостоприемство Хотел Реал. Лус, какво му е на дебели? Чули нещо? Видя ли? Какво става с него? Нищо не знам. И кой знае? Тук си да знаеш да научаваш клюките. Тук има нещо, има нещо. Сигурен съм, нещо става. Аз ли те убедих с нещо? Не, до всичко не си ти. Тогава? Ти си винаги в добро настроение. Защо ни изостави така? Нищо не сме продали. Прости ми.
Ще ти простя само, ако ми кажеш какво ти е. Нали си обещахме да спечелим това изпитание? Но щом не изпълняваш обещанието си, значи 5 пари не даваш за мен. Виж, не ме бива да измислям оправдания. Какво има? Имам голяма грижа и не знам как ще се оправя. Той ще й каже. Какво ще й каже? Какво ще й каже? Успокой се и ми обясни. Нищо не разбирам. Слушай, не бях. Защото искам да загубим. По-добре е да загубим. Ти да не си другиран? Нищо не разбирам. Защо говориш така? Трябва да напусна играта. Защо? Как така? Заплашват. Заплашват баща ми в затвора. Ако спечеля тази награда, него ще го... Не може да направят това, Шишко. Могат! И още как? А ти беше толкова мила и каза, че всичко твое и мое, както всичко мое и твое. Сега, ако спечелиш, ще отнемат наградата и на теб, защото се обичаме. Тази история няма цена. Няма цена. Няма цена. Извинявайте. Шишко, чух всичко, което каза. Това ли сподели с Кармен? Да. И тя какво каза? Разтревожи се. Чуди се какво да направим. Много е объркано. Разтревожила се. Това не е достатъчно. Телевизията сигурно има някаква власт, за да помогне на баща ти. Ако не, и аз ще напусна с теб и не ме интересува дали ще ме глобят или не. Да видят те. О, не! И сега се подслушва. Не мога да повярвам. Кармен, обясни ми нещо. Наистина ли си знаела, но си мълчиш? Да. Реших, че е по-разумно никой да не знае. Глупости е разумно. Това е по-голяма бомба от признанието на Родриго. Трябва да направим това публично достояние, да го разтръбим, да подадем жалба, да свикаме пресконференция. Не, не, почакай. Какво говориш, Анибал? Не бива да изваждаме това на бял свят. Ще застрашим живота на бащата на Едгар. Не разбираш ли? Рискът е по-голям, ако не разкрим това. Намери начин да затвориш устата на Сезар. Той не умее да пази тайна. Ще го каже в ефир. Тогава да се споразумеем така. Аз ще накарам Сезар да мълчи, но ти няма да предприемаш нищо, докато не дойде Сусана. Не забравяй, че тя е продуцентът. Натякваш ми, сипвай сол в раната, какво ти пука за Анибал. Но за да видиш, че не съм злопаметен, ще ти дам един съвет. Кажи на твоята продуцентка да видим какво ще измислите двете, за да не си отидат Елуиса и Едгар, защото те ще напуснат предаването. Лукас, миличък, моля те успокой Елуиса и Едгар. Заплашиха, че ще напуснат предаването. Идвам да ти помогна. Не им позволявай да си отидат. Благодаря ти. Ще видиш какво ще стане този път. Е, Джордж, добре дошъл в канал 3. На! Без съмнение, предаването има голяма нужда от мен, Рафа. Ето, ние изровихме конфликт. Вълнение, страдание, любов, заплаха. Умението не се импровизира, шефе, вие сте ненадминат. Опитвам се да уча другите, но те не щат. Не се интересуват, вечно имат друга работа. Нали така? Извинете ме. Например, това глупаво момиче знаело за Едгар. Но какво прави? Мълчи, за да угоди на Морена. Виждате ли, шефе, кой е с вас и кой не е с вас? Виждате ли? Сусана и Кармен може да правят каквото си щат. Но ако не научат основното правило, че това е реалити шоу и хората имат право да знаят всичко, ще се провалят. Ще се провалят. Щом казвате, значи е така. Много скоро това предаване пак ще стане наше. Чул ви, господ шефе? Ще ни чуе, защото Бог е справедлив.
Той е на наша страна, на страната на добрите и знаещите. Не ни трябва никакъв Кинтана, а човек като мен с ум в главата. Кармен да води предаването, другата да програмира, затова им плащат. И то не малко. Тук е монтажната зала. Това е работната зала на продуцентското звено. Горе е моят кабинет и кабинетът на Анибал. Това е офисът на продукцията, а там, заповядайте, е контролната зала. Рене, приятно ми е. Колко е готин! Вратата, моля, ако искате да гледате предаването до вечера по телевизията. Извинявай, че те прекъсвам, Анибал. Не знам за теб, Сусана, но аз не мога да работя на отворена врата. Преди да изляза, искам да видиш кой е с мен. Анибал. Какво има? Добър ден. Какво иска тая? Не го ли познаваш? Анибал. Това е Джордж Кинтана. Радвам се да се запознаем. Къде изчезнахте? Аз ви търся. Вие сте били тук. Как сте? Аз съм добре, а вие? Той е Джордж. Дошъл да ме види. Не съм очаквал чак такова нещо. Не съм очаквал. Извинявайте, сигурно ме бъркате с някого, защото аз не ви познавам. Но няма значение, няма страшно. Как сте? Как се казвате? Значи смяташ, че това е заговор срещу теб? Че да не съм го измислил. За Бога, Сусана. Много неприятно положение. Господинът идва толкова далеч, за да стане свидетел на тази срамна сцена. Ще реши, че тук всички сме такива, но това не е вярно. Има лоши хора, които вършат подобни неща, пращат писма. Това е професионален бандитизъм. Не всеки може да напише подобно писмо. Това е документ, факс, предлага ви работа. Не за Бога. А се срещаме всеки ден, поздравяваме се най-сърдечно. Здравей, как си? Чакайте, господин... Анибал. Господин Анибал, струва ми се, че е трудно да се повярва на тази история. Не, почакайте. Не може да участвате в долната игра на тези мошеници. Това значи да се покажете като глупак. Не може да се поддадете на техните манипулации. Това са корумпирани хора. Те са мои врагове. Много врагове съм си спечелил в трудната работа тук в телевизията. Защото докато аз работя, хората говорят. Ох, на теб не ти ли се е случвало, Джордж, да те гледат накриво през рамо? Остави го той! Не, никога не ми се е случвало, никога. Аз имах надежди, но бях готов да напусна работата си в тази телевизия. Телевизията, която е моя живот. Бях готов да напусна всичко. Родината си, синовете си. Телевизията е всичко за мен. Успокойте се, не се разстройвайте. Лесно ви е. Как да не се разстройвам? Нещата не може да останат така. Сусана, телевизията трябва да ме подкрепи. Иначе, защо се трепах толкова? Трябва веднага да наемем адвокат. Най-добрия е да даде под съд тези хора, тези престъпници. Да заведа дело за фалшифициране на самоличността. Документална измама. Подриване на обществения морал. Защото аз съм... Аз съм... Знаете кой съм аз? Анибал, моля те. Първо, чака ни много работа. Второ, времето на господин Кинтана е ценно. Така че, ако ми позволиш, с Джордж ще обсъдим предаването, да видим дали ще може да остане тук като консултант. Чакай, и ти не се занимавай с това. Аз съм тук. Аз мога да му обясня всичко. Остави на мен. Не, наистина. Джордж, мистер, господин Кинтана... Стига, Анибал. Достатъчно. Престани.
Престани. Извинявайте. Наистина, Едгар, няма смисъл да напускаш шоуто. Малко ли е това, което преживяват Шишко и баща му? Как ще е малко? Аз го разбирам. И съм готов на всичко, ако близките ми са в опасност, но смятам, че истинската опасност е накрая. Когато останат малко състезатели, за сега бъди спокоен. Ти май не ме слушаш. Баща ми е в затвора. Кръците гледат предаването всеки ден. Елуиса каза, че всичко ни е общо и става още по-зле. Ще се го изкарат на баща ми. Едгар не мисли за това, сигурен съм. Телевизията няма да остави без закрила нито теб, нито баща ти. Какво говориш? Говорим за централния затвор, а не за женски манастир. Не може да им въртиш номера. Окото им няма да мигне и ще пречукат моя старец. А ако в затвора се досетят, че нарочно си направил така, за да не получиш наградата, тогава ще стане още по-лошо. Ето, виждаш ли, ще стане още по-лошо. Ако разберат, че нарочно не участваш в рекламата или в изпитанието, ще стане още по-лошо. Участвай все едно, нищо не се е случило. Успокой се, Шишко. Всичко ще бъде наред. Какво разбра? Какво прави Сусана? Разговаря най-задълбочено с Дон Джордж. Ами, разговаря, съсипваме. Това е краят ми, Рафаел. Бях до тук. Погледни ме хубаво. Книгите по история на телевизията ще пишат за мен. Ще казват, тук почива продуцентът, който сам си изкопа гроба. Беше толкова добър, че доведе най-добрия продуцент в света, за да го замести. Вие ли го доведохте? Браво! Накарай ми си ти сега. Да! Да, направи го! Да, Сусана, какво? Добър ден! Исках да попитам как се пише Джордж Кинтана. Ти пък откъде научи? Анабела, скъпа, моля те, не съобщавай нищо. Не ми причинявай това. Не издържам повече. Съсипан съм. Падам ти на колене. Моля ти се, на колене! Така ли? Анибал Лопес на колене? Чакай, ще ти дам Рафаел да ти каже как ме вижда. Кажи, кажи как изглеждам. Доня Анабел, облечен е с черно сако, сива риза, с бяла яка. Глупак! Всъщност, съсипане, съкрушене, направо е скъпан, на нищо не прилича. Дай телефона, дай го! На колене, Анабел, моля ти се на колене. Не казвай, че аз сам доведох заместника си. Много те моля. Анабел, моля те. Какво не бих дала да те видя на колене в предаването си, Анибал. Но за сега бъди спокоен, защото реших, че продуцент на продуцент око не вади. Затова не се тревожи. Обадих ти се да те предупредя да не пропускаш твоето предаване до вечера. Какво? Исках да кажа предаването на Джордж Кинтана. Не го пропускай. Чао, сладур. Слушай, Анабел, затвори. Кълна се, от години не бях виждал подобен палячо. Какво си е мислил, когато е съчинил всичко това? Че е незаменим. Че ще му се молим на колене да ни ни напуска. Познавам го. Трябва да признаем, че има някои данни. Притежава смелост. Липсва му чувство за комичност и няма късмет. Джордж, много ми е неудобно пред вас, но ви помолих да дойдете, за да работите заедно с Анибал. Дори да имам желание, не бих могла да се нагърбя из шоуто. Сусана, мога да остана днес и да направя анализ на шоуто, да ви дам някои съвети. Но да работя с този господин... Анибал. Все забравям името му. Да работя с този Анибал няма да стане. Извинете. Ще спечеля състезанието и ще затрия баща ми. Ако го загубя, пак същото. Не, скъпи, нека продължим. Да направим рекламата. Ти пееш толкова хубаво. Така ли? Да.
Да, Шишко. Другият отбор ни удари в земята. Ако караме така, никой няма да поиска тортили от нас. Ами тогава идвам. Така те искам, Шишко. Браво, Шишко. Само че искам някой от продуцентите да обясни на баща ми какво става, иначе той няма да разбере. Ако спечели изпитанието, ще получи сърдечен удар. Бъди спокоен, аз ще му кажа. Да вървим тогава. Супер спа! Супер спа! Ще използваме, че още не са започнали да готвят и за сега сме ги изпреварили. Да. Какво да правим? Марияка, ти свари макароните, а ти, Валентина, настържи кашкавала, който се слага в соса. Хайде бързо! Мишок, говори по-ясно, нищо не разбирам. Спокойно, принцесо, много е лесно. Всеки 100 грама макарони, което отговаря на един такъв черпак, са порция за един човек. Ще ги сварим наполовина, за да ги доварим после още една минута, когато клиентът направи поръчка. Капише? Капише. Само едно не ми е ясно, Мишок. Как да процедирам с макароните, че да ги варя до половината? Пуснали ги те потъват целите? Не разбирам. Ако искаш, ще ти покажа как става номерът, само че насаме. Моля, освободете половината от масата. Супер спа също имат нужда от място. Внимание, появи се икономката. Хайде, момичета, много сте разхвърляли, бързо да приберете всичко. А къде е Сесър? Каза, че той ще опакова. Това е кухнята на хотела. Групата на Гран Ресорт готви за изпитанието. Чудесно, а тази стая много ми харесва. Това е стаята за гости. А това е банята на състезателите. Интересно, а този вагон? Това е мястото, за което ви говорих. В един момент беше сляпа точка. Не можеш да ме спреш да кажа нещо, което аз съм видял. Нямаш право да ограничаваш свободата ми. Не е хубаво. Още повече по телевизията. Знам, че не мога да те спра да говориш, но ако кажеш в ефир, че шантажират бащата на Едгар, който е в затвора, той няма да преживее и един ден. Не разбираш ли? Помисли си. Помисли си. Освен това, ако си отвориш устата, ще го изхвърлят от предаването. Не се съмнявай. Но ще бъде ли чиста съвестта ти? Да изгониш колега, за да останеш ти. Това е чудесно, но да рискуваш нечий живот по същата причина? Сусана, извинете, коя е тя? Кармен Морена, водещата на предаването. Защо? Не, не, нищо. Искам да разгледам хотела. Разбира се, Джордж. Може да отидем още сега. Тъкмо ще ви запозная с Кармен Морена. Добре. Да вървим. Чао, Лусесита. Довиждане. Разбира се. Трябва да се съберем всички съседи и да поръчаме много тортили, за да спечели Родриго. Не е ли по-добре всеки да звънне от дома си? Не, съседке. Ако направим голяма поръчка, ще му дадем шанс да продаде повече и на друго място. Пък и при по-голяма поръчка ще получим и бутилка алкохол. По наш избор? Разбира се. Кажете на хората в квартала, че самият Родриго ще донесе поръчката. Който иска да го види, да дойде. Щом ще видим Родриго? Рестото ви. Много благодаря. Ще отида да кажа на всички. Довиждане. Какво става с шоуто? Не чакай, а звънни. Само срещу 10 000 поръчай макароните Гран Ресорт на телефон 555-1010. Всеки избира кой да му ги достави. При покупка на 4 или повече порции, получавате безплатна бутилка. Ти решаваш кой ще те освежи. Сега вече отборът на Родриго загуби. След тази реклама на конкуренцията, никой няма да им поръча нищо. Защо си толкова черноглед, Родолфо Мигел?
Не съм черноглед, мамо. Не видя ли? Това се казва клип. С мокри фланелки, както си му е редът. Тие хора разбират от реклама. Според мен е просташко. Пуснете телевизора, излъчват рекламата на Родриго. Най-сетне измислиха нещо. Толкова вкусна тортиля никога не си ял. Знаем, че ще ти хареса нашата тортиля Супер Спа. С гуакамоле и фасул с месо и много сос идва направо от тигана тя. Не пропускай да я опиташ. Офертата е изгодна. Тортиля с пълнеж Супер Спа. Directos desde el sartén. No se quede sin la prueba. Es una oferta muy buena. Burrito Super Spa. Ако искаш да опиташ тортиля с пълнеж, поръчай си от нашите. От Хотел Реал, право в твоя дом. Пикантни, вкусни, каквито ги обичам и аз. О, смело, приятели! Обадете се на телефона, който виждате изписан на екрана. Много хубава реклама, нали? Какво да правим сега? Да поръчаме 10 порции? Съседите ще ни помогнат. Не, ще поръчаме направо 15 порции. Ако трябва, ще дам от своите спестявания. Отивам да се обадя. Поръчайте направо 30. Да не сте изкукуригали. Ако Родриго се появи тук, ще го посрещнат с камъни. Остави ги. Нека Родриго лично донесе поръчката. Да дойде да ми каже в очите за партньора си. Так му ще си изясним всичко. Давай, давай, още една. Много е вкусна. Какво ще кажеш? Не знам кое да избера. Кажи истината, моля те. Честно. Само не казвай, че вкусът на Рамон е като моя. Естествено, че не е. Искаш ли? Не, благодаря. Разбирам, двата отбора са готови с поръчките. Лошото е, че не могат да тръгнат по-рано от половин час. Ало? Разбирате ли ме? Каква досада са тези апарати? Миге, защо не ми дадеш друг? Божичко, ще умра. Край. Кой е той красавец? Кой е той страхотен тип? Насам. Здравей, Лукас. Здрасти, Сусан. Това е другият ни водещ. Приятно ми е, Лукас Белтран. Как си? Благодаря, добре. Впечатлен съм от предаването. Доведох го да му покажа хотела. Чудесно. Суса, ако ви трябва водач на драго сърце, аз ще ви разведа. Много мило, Лукас, но няма нужда. Разположението е прекрасно. Благодаря. Ти си прекрасен, драги. Благодаря. Моля. Благодаря ти от името на продуцентите, че убеди Едгар да остане. Направих го заради всички. Не биваше да губим това изпитание. Да. Още една? Не. Ти ме искаш да напълня. Не, не. И с няколко килограма отгоре пак ще изглеждаш добре. Това е нищо. В близките дни ще приготвим вечеря за цялото продуцентско звено. Какво ще кажеш? Помни, че си обещал. Джордж, това е кухнята. Здравейте. Привет на всички. А тя е? Тя е Кармен Морена. Приятно ми е. Джордж Кинтана. Не знаех, че сте пристигнали. Как ти се струва? Идвам от Бразилия, за да се запозная с вас. Видях ви на един от мониторите в контролната зала и веднага казах на Сусана: тази жена озарява екрана. Нали? Но ще кажа още. Не, не, не намирам думи. Озарява не само екрана, а цялото студио. Целият хотел. Thank you.
Сега ще направим първата равносметка на поръчките. Диана, кажи как върви? Вече имаме първите резултати за направените от публиката поръчки. Готови ли сме? Да. Според първите сведения, Гран Ресорт има преднина. Супер Спа трябва да направят нещо, ако искат да спечелят. Чухте какво каза Диана. Благодаря ти. От тук нататък всичко е много просто. Всеки отбор ще реши кои поръчки да изпълни и кой от домакините ще тръгне пръв. Това е списък на имената и адресите на хората, които са направили поръчка. Дай да видя. Сигурно момичетата искат да видят мен. Не, повечето искат Мария К. Тогава отиваш ти, Мария К. Но намирам, че си прекалено облечена и няма да те харесат. По-добре така. По-добре е, нали? Ти, какво си мислиш, че са ме избрали само заради тялото ми? Така, не се харесвам и няма да тръгна така. Тогава? По-добре, ето така. Имаме по-малко поръчки от Гран Ресорт. Трябва да бъдем по-бързи в разнасенето. По тази линия можем да ги изпреварим. Ей, няма да е лесно. Много са разпръснати. Единият адрес е в центъра, другият на юг, третия на запад. Не знам. Има и една поръчка за 15 порции. Искат да ги занесеш ти, Родриго. Има и други поръчки за теб в същия район. Ти ще тръгнеш пръв. Той, Родриго, е невероятен. Изпитанието е много интересно. Както би казал Лукас, финалът ще бъде инфарктен, скъпи. Инфаркт ще получат продуцентката и водещата, когато разберат, че изпитанието им е пълна катастрофа. Но защо, шефе, казахте на Сусана, че е чудесно? Защо вярваш на всичко, което говоря? Ами на кого да вярвам? Някои хора само се разхождат. Слабото място на изпитанието е доставката. Ще има много поръчки, наистина много. А как ще ги изпълнят? Ще видиш какъв проблем ще изникне. Слушай мен. Да каже ли на госпожа Сусана? Защо? Защо? Нека сама да се справи да реши проблема, който сама си е създала. Ако не може, да пита Джордж Кинтана. Един въпрос, Джордж. Хареса ли ви оборудването, Джордж? Да. Много. С тези два мотора ли ще разнасяте поръчките? Да, два мотора с двама мотористи. През цялото време ще ги придружава един микробус с камера и микровълнова фурна. Извинете ме, аз тръгвам. Пожелай ми успех. Извинете, приятно ми е, аз съм Джордж Кинтана. Не се представих вътре, защото се заплеснах по Кармен. Здравейте, Родриго Леал. И така? Желая ти успех. Благодаря. Ще се видим по-късно. Сигурно. Кармен, да отидем в студиото, да наблюдаваме изпитанието оттам. Идвате ли, Кармен? Да, да. Да, да вървим. Предлагам ви още нещо. Като свърши изпитанието и домакините се приберат, ви каня на вечеря. До вечера? Да, разбира се. Пристигнах днес в града и не познавам никого. Не искам да се загубя по ваша вина. Да, представям си. Morena mía, voy a contarte esta diez. Гледахте 39-ти епизод на колумбийския сериен филм «Истинският Родриго», представен от Евроком. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач – Румяна Попова. Ролите звучиха актьорите Наталия Барцкая, Светлана Смолева, Христо Узунов, Стефан Стефанов. Тон режисьор – Живка Желяскова. Режисьор на дублажа – Добромир Чочов. Tu boca me toca, me pone, me provoca, me muerde y me destroza. Toda siempre es poca y muévete bien, que nadie como tú me sabe hacer café. Morena gata, ay me mata y me remata. Vamos para el infierno, aunque no sea eterno, suave bien, bien, que nadie como tú me sabe hacer café.